Поради високите температури рибите, които този мъж отглежда, изпадат в шок. Той бързо ги улавя, защото ако не са пресни, няма да спечели нищо. Благодарение на тази реакция, човекът, който почти е загубил всичко, сега печели по $80 милиона годишно. Процесът започва с почистване на рибата, премахване на глава, опашка, люспи, вътрешности и кости, докато остане само чисто месо. То се начуква с нож или обработва с специална машина. Солта овкусява и разгражда белтъчините, освобождавайки желатин, който прави пастата лепкава и еластична. Оформените рибни топки се варят във вода 70 до 80 градуса по Целзий, без да завира, за да се сготвят равномерно. Щом изплуват, се изваждат, охлаждат и са готови за консумация или замразяване. Вкусът им е свеж, а текстурата – нежна и пружинираща.